Здравейте, днес ви представяме последният модел на Mazda. Mazda CX-60. Здравейте, днес ви представяме последният модел на Mazda. Mazda CX-60. Това е автомобил от ново поколение, който обаче носи характерното ДНК на Mazda. Един различен продукт от мейнстрима, един автомобил, в който за първи път Mazda влага плъгин хибридна система. В същото време ще предлага CX-60 и с дизел двигател, нещо, което е доста интересно. Mazda CX-60 носи характерния дизайнерски почерк на компанията от последните години. Силуета на автомобила е наистина забележителен, от гледна точка на изчистените линии и характерните за Mazda елементи. В същото време има много по-солиден вид автомобила спрямо по-малките SUV варианти на компанията. Прави впечатление, разбира се, и матричните LED светлини с 20 отделни елемента, както и големите колела, калниците, които ги обграждат и дават усещането за добри офроуд възможности. Чертите следват философията на Кодо дизайна, в същото време от една друга страна компанията открива концепцията МА в японския дизайн, в японската култура, която изразява спокойствието и красотата на чистите празни пространства. Това се отнася особено много за обзавеждането на интериора и оформянето на пространствата вътре, но и външните линии са изключително чисти, в същото време модерни, характерни за Mazda и дават една принадлежност към общото семейство на компанията. Това е един доста голям модел, доста добре позициониран в крайна сметка в целия свят и ще бъде наистина любопитно да видим как той ще бъде прият от пазара, включително и в нашата страна. Когато казваме, че Mazda CX-60 е един наистина напълно нов продукт, който освен, че е първия плъгин хибрид на компанията, поставя началото на използването на някои нови, много интересни, разбира се, специфични за Mazda технологии. Достатъчно е да обърнем внимание само на факта, че реално автомобилът може сам да следи на 360 градуса около себе си какво е разположението на останалите автомобили, на ситуацията на пътя и всичко останало, за да разберем до каква степен тези технологии са издигнати на ново ниво. Колата се предлага в 4 нива на оборудване, като се започне от Prime Line, която е с цена малко над 100 000 лева и се стигне до Takumi, където ценовото ниво е над 111 000 лева. Но обзавеждането и онова, което Mazda по принцип предлага като техника, е наистина на изключително високо ниво. Това ли е неочаквано, че когато човек влезе в салона на този автомобил, впрочем доста просторен, обширен, веднага прави впечатление японската прецизност, материалите като качество, като финес на изработката, онова, което отличава автомобила, който ние имаме за тест, който е най-високото ниво на оборудване, Takumi, е възможността за електронна настройка на предните седалки в 8 различни посоки, настройка на волана също електронна. В крайна сметка може да се избере най-добрата позиция с избори на различен тип лумбална опора. Неща, които дават едно високо ниво на качество на автомобила. Но част от материалите са напа, японско кленово дърво, като дървени изолации. Неща, които наистина правят силно впечатление. Специално в нашия тестови автомобил обзавеждането е с алуминиеви детайли, с кожа, класическа кожа, което дава един по-спортен оттенък на
автомобила като цяло. Онова, което прави също впечатление веднага с качването в автомобила още, е възможността вратите да се отварят заедно с праговете. Така че, когато човек се качва в CX-60, няма опасност от изцапване тогава, когато колата е била извън пътя или е преминала просто през мръсен участък. Смятам, че дори е излишно да се споменават възможностите за свързаност на CX-60, за Android Auto и Apple CarPlay. Начина, по който допълнителните системи за подпомагане на управлението са обединени отново в системата и Active Sky, обаче различава колата от така останалите, от гледна точка на възможността първо с активния круиз контрол да се следва кола, която се намира пред нас, да се поддържа определена скорост, разстоянието от двете страни на лентата да бъде съизмеримо и всички тези активни дейности, свързани с разположението на колата спрямо останалия свят, с 360 градусовото наблюдение на картината около нея. Когато става въпрос за това, че новата Mazda CX-60 се отличава от масовия поток познати SUV автомобили, това се отнася и за пътното поведение. Пътното поведение е малко по-различно, защото в основата на задвижването е задвижването на задните колела. Автомобила по принцип, тогава когато е във версия само с две двигателни колела, е с задно задвижване. Тогава, когато е 4x4, разбира се, има прехвърляне на усилия към предните колела, но цялото пътно поведение е по-скоро ориентирано към задвижване на задните колела. Спортно движение в огромна част от времето. Иначе самата плъгин хибридна технология, която имаме на разположение в нашия тестови автомобил, е с системна мощност около 300 конски сили, максималната скорост е 200 км в час, ограничена е електронно и е доста важна характеристика тази, че капацитета на батерията е 17,8 кВт-час, което осигурява първо едно допълнително движение, евентуално само на ток и в друга степен дава допълнителната сила при ускорение на колата тогава, когато се подаде газ. Двигателят с вътрешно горене не е голям, 4-цилиндров, 2,5 литров, но се комбинира с доста сериозен електрически двигател в нашия тестови автомобил. Трансмисията е 8-степенна, електронно управляване също, изключително прецизно настроена за системата, която ние имаме на разположение в момента. Централната конзола прави впечатление, освен с отличното си имитиращо алумини или метал в някаква степен покритие и с разположението на бутоните, лоста за управление на движението на скоростната кутия, наобщо казано, и пред него е превключвателя за режимите на работа на колата, които могат да бъдат нормален, спортен, EV и оффроуд. Оффроуд режим е доста интересен. Естествено всичко се контролира от електрониката, но автомобила, нищо че един модерен, луксозен SUV, в крайна сметка разполага и с възможности за движение извън пътя, което също има своето значение при избор на подобен продукт. Прави впечатление още контролера за управление на информацията върху 12-инчовия дисплей на централната конзола, който е непосредствено под подлакътника от лявата страна на централната конзола също. От него много лесно, много интуитивно се управляват менютата и цялата информация, която искаме да бъде изобразена на екрана над централната конзола. В същото време зад вулана се намира информационния панел, също 12-инчов, с организация, която е доста добра, която сме избрали в момента, за скоростта, оборотите, начин на работа на хибридната система, предавката, на която се намираме, и естествено е включен и целият круиз контрол, който също е подбран доста прецизно в хода на нашето движение. Бих искал да обърна внимание също така и на възможността климатичната инсталация, микроклимата да бъдат управлявани с бутони, пак от централния панел.
а не да се търсят в менютата на автомобила, нещо, което затруднява при много сложно организирани подобен тип инфотеймент системи. И естествено, при нашото ниво на оборудване няма как да не направят впечатление възможностите за подгряване на волана, на седалките, за обдухване на седалките при висока температура, наличието на стъклен покрив, който между другото екстра, която може да бъде поръчена в останалите нива с цена 2700 лева. Волана е приятен при управлението на автомобила, при докосване. Размерът му е абсолютно класически, разбира се, част от възможностите за управление на системите в колата от приори, които са поставени върху него, с класическата емблема на Mazda. Когато говорим за обемите в новата Mazda CX-60, стана дума за използването на концепцията Ma в японската култура, която дава възможността за наслада на празното пространство, на изчистеното пространство, и това е естествено от особено значение при сядането в салона, особено на задните седалки има достатъчно място, багажника е голям за пътувания на дълъг път. Изобщо това е един автомобил, създаден с презумпция за дълги пътувания на по-големи семейства. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други нови интересни продукти на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube.